Скъпи приятели, нека да поканим при нас хората, които носят най-голяма отговорност за успеха на предстоящата кампания. Хората, които трябва да получат нашата подкрепа, за да може да настъпи така желаната промяна на предстоящите избори на 6 ноември. С номер 13 по категоричен начин ние трябва да заявим не само своята подкрепа за един истински президент на Република България, но и своето отрицание към цялостния сегашен модел на управление. Нека поканим на сцената Корнелия Нинова! Лидерът на БСП, жената, чието устрем има само една посока – да води БСП към победи! Илияна Йотова! Нашия кандидат за вице-президент, журналист, парламентарист и евродепутат с огромен опит! Румен Радев! Човекът, към който са отправили поглед всички честни хора с надежда за промяна. Нашия кандидат за президент на Република България! Румен Радев! Скъпи приятели, нека, както всички сме прави в този тържествен момент, заедно да се преживеем химна на Република България. Госпожо Нинова, обиколихте и тази кампания цялата страна. Сега пред вас в Деня на будителите са младите хора на България. Нашите бъдещи будители. Те очакват от вас посланието и призиват за победа на 6 ноември 2016 година с номер 13 бюлетината. Имате думата, госпожо Нинова. Благодаря. Благодаря ви. Здравейте, мили млади хора, и добре дошли в един от най-светлите празници за България – Деня на будителите. Нека заедно да покажем своето уважение към онези светли умове, към онези смели жени и мъже, които виждаха пътя в тъмното и преведоха народа ни по този път. Паисий, Левски, Каравелов, Ботев,
стотици родолюбци. Не им е било лесно, но историята и времето дадоха своята оценка. И днес те са нашите национални герои. Нека покажем уважение към съвременните будители, нашите учители, хората на науката, културата и духовността. И на тях не им е лесно. Защото и времената са други, и нравите са други. Ще ви разкажа една история за млади хора като вас. Млади българчета прославиха името ни по света. Оказа им се малката чест да участват в едно телевизионно предаване, което се казваше "Съвременните млади герои на България". Само няколко часа преди предаването им се обадиха, че няма да участват, защото там ще бъдат други младежи, сигурно също талантливи българчета. Но те имаха предимството да са стояли 3 дена на пост, за да регистрират партия ГЕРБ. Объркахме си ценностите, мили млади хора. Не си ценим талантите. Нямаме идеал. Объркахме пътя. Но въпреки всичко, ни останаха истински, изконни неща, като книга, училище, читалище, народ, отечество и свобода. Любен Каравелов е написал в едно от писмата си: хората се дърпат назад, само за да се съберат със силите си и да направят голям прескок в пространството напред. Мили млади хора, ваш ред е да направите този голям скок за България напред. Нищо не е загубено, докато вие, нашите деца, палите огъня във факлите и носите книга в нощта. Във вас е нашата надежда. Да бъдете достойни, да се борите за България, да продължавате напред и да увличате след себе си своите набори, своите приятели. Защото България има нужда от вас. България е на кръстопът и избира. Търсим вашата подкрепа, за да изберем 2 достойни българи, които ще върнат гордостта на народа ни, които ще върнат честта на България, които ще се грижат за нас, за вас, за родителите ви и за децата ни. За това се обръщам към вас. С номер 13 Румен Радев, президент на Република България, и Илияна Йотова, вице-президент на Република България. Мили млади хора, последно изречение имам към вас. Будете, бдете, бъдете българи! Госпожо Йотова, само след броени дни, вероятно, вие ще бъдете вице-президент на Република България. Нека младите хора на България чуят от вас какво вие ще направите, за да върнем надеждата и увереността за една справедлива, обърната към проблемите на младите България. Добър вечер, скъпи приятели! Искам да поздравя всеки от вас. Всички български граждани с най-истинския български празник – Денят на будителите. Днес ние почитаме хората, които запалиха искрата на просвещението, които пренесоха през вековете красотата, волята, уникалността на нашата любима държава. Днес ние почитаме предшествениците си, съвременниците, които с таланта си озаряват нашата любима родина и искат да възпитават поколения наред български достойни граждани. Искам специално чрез вас тази вечер да поздравя всички български учители, университетски преподаватели,
хора на науката, които са призвани да отдадат своята душа, сърце, познанията си, за да изградят от вас, младите хора, един силен народ и една силна нация. Скъпи приятели, днес отново сме пред избори. Избор между миналото и перспективите на настоящето. Избор между надеждата и отчаянието и страха. Избор пред всеки един от нас. Ние с Румен Радев направихме своя избор. Избор, който всеки ваш глас, даден за нас, ще бъде за България. Затова тя да бъде сигурна, образована и здрава нация. Всеки един глас, даден от вас за нас, ще бъде за пътя, който сме избрали, за да постигнем тези цели. И това е пътя на икономическото развитие на държавата ни. Всеки един глас от вас ще бъде даден за начина, по който ще стигнем до този път. Единението на президентската институция с наша подкрепа, с другите институции, местната власт и най-вече с българските граждани. Какво ни предстои, скъпи млади хора? Преди всичко много работа, упоритост и национално единение. За да направим държавата си наистина велика държава, независима тук на Балканите и там в Европа. За да постигнем една мечта. И това е мечтата за енергична страна, пълна с вашите предложения, с вашите мечти, с вашата упоритост и с вашата работа, с вашия талант и с вашата дързост и най-вече с това да бъдете свободни и независими хора. Нека заедно да почнем тази дълга битка за доброто на България. Първия залог за това е успехът на изборите. Защото ако ние успеем, ще имаме най-важния съюзник. Не само ние, вие ще имате най-важния съюзник. И това е надеждата и доверието на българските граждани. Това е голямо богатство. Това е неоценимо богатство. Така че, скъпи млади момчета и момичета, приятели наши, на 6 ноември с бюлетина номер 13 за победата и за доброто на България. А сега да дадем думата на нашия кандидат за президент. Нека да дадем думата на следващия президент на Република България, генерал Румен Радев. Млади приятели, за мен е огромна чест да бъдем заедно тази вечер на този свещен български празник. Ден, в който почитаме паметта на велики знайни и незнайни българи, които разпалиха тази искра на българщината, но които с достоинство и устрем я пренесоха през вековете, за да стигне днес, да топли нашите сърца, да ни дава кураж. Младите хора са будители по призвание, че кой друг, ако не млад човек, да мечтае, да се бори, да събаря статукво, да гради бъдеще. Вие сте. Разберете го. Вие сте бъдещето. Вие ще разбиете статуквото. Вие ще донесете промяната, от която всички имаме нужда. Затова на тези избори не оставайте вкъщи. Да, знаем всички как се правят избори в България. Първи в ранни зори тръгват най-възрастните хора. Дори трудно подвижни, но всички те отиват и гласуват. Работещите така в средата на деня. Младите последните години не гласуват масово.
Този път се обръщам към всички вас. Не го правете. Не харизвайте съдбата си на други. Тази съдба е ваша. Тя е съдбата и на вашите деца. И аз ви благодаря, че днес вие сте решили и сте останали тук в България. И България разчита на вас. Защото много трябва да променяме. Трябва да изведем България от безпътицата, от загубата на национално достоинство. Да я върнем там, достойна държава в европейското семейство, където и е мястото. Кой друг, ако не вие? Нека да направим България такава, с такова образование, че всеки млад човек да може да открие таланта си и да го развие в това образование. Нека направим и изградим такава икономика и трудова заетост, че всеки млад човек да може да реализира по най-добрия начин този талант и да бъде удовлетворен от себе си. Да не търси алтернативни пътища навън. Нека направим така, че тази Европа, за която мечтаем и в която бягат хиляди ваши връстници, да изградим тук, защото ние сме част от Европа и най-сетне трябва да го осъзнаем. Да, няма да бъде лесно. И много неща трябва ние всички заедно да ги свършим. Но най-важното е да се излезе от това състояние на примирение. Най-сетне да поставим високи цели. Ние някак се свикнахме, че дъното е отредено за нас вече много години. Младите хора са хората на високите цели. Нека се поставим тази цел, да се придвижим напред, на средата на европейската фамилия и по-нагоре. Там ни е мястото. А за това трябва ясна визия и програма и за повишаване на стандарта и качеството на живот, за повишаване на благосъстоянието на всеки български гражданин. Но за да стане това, трябва среда на сигурност, трябва достоинство и онзи спойващ елемент, който да обедини това всичкото, наречен българска духовност. И вие я носите в себе си. Всички вие млади, интелигентни хора. В хода на тази кампания в началото ме опитаха да ме обвинят, че съм бил рисков играч. По-скоро аз съм играч, който се стреми по най-добрия начин да оползотвори възможностите си. Но ще ви призная нещо. Във всеки полет има риск и дразновение. Рискът трябва да бъде премерен. Зад него винаги трябва да стои идея, кауза. А рискът и дразновението, това е територията на младите хора. Нека с вашият премерен риск, с вашето дразновение да полетим заедно към тази нова цел, която България чака отдавна. И не се поддавайте на апатията, излезте от нея, не се поддавайте на страха. Опитват се да ни притиснат по всякакъв начин. Но ние няма да се поддадем, защото ние сме силни с нашата кауза. България за нас, за бъдещето на нашите деца, всички заедно, не на страха, победа на 6 ноември. Благодаря ви. Скъпи приятели, без съмнение, сега е може би момента, заповядайте. Заповядайте на тези столове, защото съм сигурен, че ще ви бъде по-удобно и по-спокойно там да се потопите в въпросите, които младите хора имат желание и възможност да ви зададат тази вечер. Господин Радев, през тези дни в медиите протичат различни покани за дебати между вас и останалите кандидати. Ние, младите хора на България,
смятаме, че най-важният дебат, който трябва да проведете, е този с нас. Защото ние сме ключът за решаването на демографската криза. Ние сме тези, които с труда си трябва отново да превърнем България в една високотехнологична и индустриална страна. Ние трябва да спрем да напускаме България. А за тези, които са го направили, нашият пример и реализацията ни тук в България да се превърне в мотив за тяхното завръщане. Затова е нужен този дебат. И в отговорите на въпросите, които ние ви задаваме, искаме да се запознаем с вашата визия и как функциите ви на президент ще станат част от събуждането на България. Като най-важни теми за нашата дискусия, ние формулирахме 3 раздела: правомощия на президента, външна политика, национална сигурност. Нека започнем нашата дискусия и да зададем своя първи въпрос от раздела правомощия на президента. Добър вечер. Казвам се Камен Тодоров и съм юрист по образование. Тук съм в качеството си на председател на управителния съвет на Сдружението Чест и достоинство. Ние имаме въпрос към господин Радев. Ако и когато станете държавен глава на Република България, вие ще имате възможност да инициирате допълнение и изменения на Конституцията на Република България. В тази връзка има ли нещо, което искате да измените или допълните? Благодаря ви. Да, благодаря за въпроса. Той е важен. След като съм приел да се кандидатирам в рамките на тази Конституция, това означава, че няма да искам промяна на Конституцията. За мен много по-важно е как президентът уплътнява всички свои правомощия в рамките на тази Конституция. Както виждаме до момента, тези правомощия на президента не се изпълняват в пълен обем. Президентът имаше много възможности да налага вето и той не го упражни. Президентът имаше много възможности да подкрепи различни инициативи, той не ги упражнил. Президентът имаше възможности да помага за сключването на важни споразумения, не ги упражнил. Много важно, президентът трябва да бъде партньор на всички институции и той да бъде инициатор, така да работи с тях, че да сядат на масата много по-организирани, много по-единни, с по-голямо доверие и ефективност в своята взаимна работа. Това е наистина задължение на президента. Не винаги го виждаме уплътнено това задължение. И разбира се, много важно за президента, когато види, че има решение или закон, които ощетяват правата на българските граждани или не са добри за България, той трябва да намери сили да противостои. Защото президентът не е силен, да речем, силовак, или в моя случай, както казват, той ще бъде силен с пагоните си. Не. Президентът трябва да бъде силен с твоята компетентност, мъдрост и ценностна система, която да почива на нашите национални интереси. Благодаря, господин Радев. А сега нека да чуем следващия въпрос. Добър вечер. Казвам се Костадин Харисков от град Гоце Делчев. Уважаеми господин Радев, по време на кампанията си споменахте, че първото нещо, което ще направите като президент на България, е да свикате консултативен съвет по националната сигурност. Какъв ще бъде дневният му ред? Труден въпрос, понеже до февруари има все още време. И както виждате, светът е много динамичен. В България обстановката е много динамична. Трудно ми е от сега да задам твърд дневен ред. Но категорично ще свикам такъв консултативен съвет за национална сигурност, на който ще разгледаме всички рискове и заплахи пред страната. Тези, които са в краткосрочен план, ще набележим неотложни мерки за тяхното неутрализиране
и да зададем дневния ред на всички стратегически рискове пред България, защото това е много важно. Консултативният съвет за национална сигурност не трябва да работи на парче, да гаси само пожари. Той трябва да има ясна, отговорна визия за своя дневен ред, да се решават важни въпроси. Естествено, най-горещият въпрос, и той няма да се реши до тогава категорично, това е мигрантската криза. И тук трябва да се набележи ясен план, да се предприемат всички мерки за укрепване на нашата граница, за недопускане на преминаването и както става в момента, за пресичане на нелегалния трафик, за план за готовност за разполагане на българската армия, за незабавна ревизия на Дъблинското споразумение, за ускоряване и максимално бързо сключване на договори, споразумения за реадмисия с Афганистан, Пакистан, Ирак, държавите, откъдето нахлуват масово нелегалните мигранти в момента. И ако до тогава не е оттеглено постановление номер 208 на Министерския съвет, приемащо наредба за трайно заселване на бежанци в България, с цел решаване на нашите демографски проблеми, категорично ще настоявам за неговото оттегляне. Нека чуем последният въпрос от раздел правомощия на президента. Добър вечер и от мен и честит празник на всички. Казвам се Борис Попиванов. Моят въпрос е свързан с свободата на медиите. Тема, към която президентът има своето отношение, включително и защото назначава двама от членовете на Съвета за електронни медии. Затова това, което бих искал да поставя като въпрос, на фона на все по-ниската позиция, която България от година на година получава във всички световни класации за свобода на медиите, искам да ви питам, господин генерал, какво трябва да бъде позицията на държавния глава по отношение на свободата на липсата на натиск върху обществените медии, върху националната телевизия и националното радио и какво изобщо според вас не е наред с медийната среда в България, ако има такова? Благодаря ви. Приемам със задоволство вашата лека грешка. Нещата са свързани. Това, което го говоря вече доста време, за монопола на трите власти в България от една партия, която се е сраснала с държавата, то поражда съответно и ниската позиция, която имаме за свобода на медиите. Защото медиите са четвъртата власт. Когато ти се монополизирал другите три власти, логично е да имаме проблеми в четвъртата власт. И той изобщо не е за пренебрегване, защото медиите не само са нашите очи и уши, но медиите формират нашата гражданска съвест. И когато те са злонамерени, когато платено обслужват нечий интерес или са поставени в политическа зависимост, тогава няма как да се мечтаем, че ще има някакъв разумен изход за нашето общество. Проблемът е от изключително важност и неговото решаване е простичко, според мен, пълна прозрачност и осветяване на финансирането на медиите, тяхното управление, тяхното, ако щете, дори сдружаване. Ето, това е важно да се направи и като президент ще настоявам да има такава прозрачност. Благодаря.